50 и 5 лева от моя брат Шабан, да е жив и здрав за цел. Тя от Дин Сайбис на накъв.
Аз не искам от човека да те начил, дома фал, гимнит ми от оден лек манги. Мангава дойде ме само един сай мистър, той ми сърцето. Ма фал това, може да кажеш по всяко положение, приемам те от сърце, ако имам някои грешки, она кара, били ми не дека, без парма, ако имам. Хел пал дека ма чкоро, баро, ча баро, е коро дейно. Ама е псек на шуен. Ме са санарам ката че, кая ли се кара баса, не кара бойдам боя, она ме палинге худи. Нема окирус, окирус одам обхвал Едвин. Бити ми лети ме палинге, ева лакера, ова се ски одам на мата ше реклам, мета на таше съм, она мата таше съм, мета ше жамле. Винаги съм пред за тях. Ама малко, как му обокачи, сай го съм това. Малко, древно. А фе да жен Карлос. Дези афет, ама. Сиди, башка дава, не кака. Прежо худя дама, ле. Значи, ти не кака. Слышим о какос. Хапти, ле. Значи, може да вам пиот, не можете ме равна овзес. Ту се на кој сар ми да е кој сар. Дига кара, ме ја чи ум ми ја чи. Мене пала епси ја чи, не? Значи, а ме епси ми спала ја чи, ама сега тура. Дига, понеже кој тар баш ва дела. Кале, кале, ниче за, ниче за ми, кале. Кале, бој там, бој, а? Кале, нико. Мене ти отговара, керава. Када на кери га да ти ви? Хепси ме како сте ходи. Дейден ге, какон ге, хепси библин ге. Ама, ово качи саин один сайбис. Моли са, дойде ме с мангава ли цар, бут на мангава. Очума, букачи, джанава че му пхал бутаро. Ебала керам палески, мене сме озеса табл се верим, мам бутин чавани. Ме сарва коншурум, сад 5 минути едем на сиуме. Ме денеси сиум. Се верим о миличес, ме пален ге евала керо, да кода ме пшеко хурдо. Сера сера епси балуи само с грибините. То е звер ме дайско чао се. А ме колика ске махас на ракаса. Ама нади ченки ли хумаленги, наистина ма палеско ми пияко хурдо, сузалта сте начил и ригата му като. Нак му пал, отдаде с барно му букачик сай. Ни небу, от чума, от букачик. Енде сора, башла таки елялишки, о како дена джак. Мия дена, саркакош, мия сем. Ме никога бял на камбукал. Саба, саба, ту ме чар барбиричу. Ту се са са ме дейско чао, кога ме пшяко чао, кога да ме какоско чао. До парити! 40 точки от моя колега патрона идва да сега от оркестра. Лавен. Каталискос 40 лева, Катасалкос 40 лева. Em ek çashkes em ek tapa. Halma şartay herine. Thank you.
си ме, братко мой. Я да видим. Опа! Пепичка. О, Пепичка! Едни златни купички. И 30 лева. Нещо от оркестра. Благодаря ти много. Я вземе ти пречки. Кидаче, я да видим, братчето ми. Катаркапачи, 30 лева. Катар стали ми, Катар Терасков Хал, 30 лева. Айди като баш манде, деликанна. От оркестъра, моите момченце. Айде колхоз, бъжа кутюра. Китарчес и един кюрчек, само че какъв за тази прецеска кроз. Отивам ли при тебе или после? Поред или да отивам при тебе? Не ми се сърдиш, нали? Добре, я да видим другия ми колега Ипчето. Я да видим неговата съпруга какво е приготвила. Е, качи и доя. Лаки бебите ти, лаки. Е, кай нас. Лаки бебите краки, ей клузи лаки бебите краки, хай клузи лаки бебите краки, ей коди е секси лаки бебите краки, а като на отобле сме едни, канаме ксалковски, канал менгоски, канал совкаки, еп си линге тишин миш ми пен. Не можеш. Я до сега сестричката, я и хубав кючек за това прекрасно младо семейство. Девятка. Девятка.
20 лева катар, шарис. Шари. Аранянко, сега. Айде, Шабане. Шабан, Шабан. Шабан и Пуйче, много трудно се отглежда, дуратко. 30 лева от моя брат Шабан. И айде, латко, детето ми. И айде, хубав кючек. Айде, кючека да продължава. Чекай, ми бах, харда ще му чекам да пея. Азеки е. Ей, табла, Флоджайн Чарайла, ме бит краки. Ей, Клоза, ме бит краки. Ей, та чашкес, ме бит краки. Ей, кечекос, офутенки. Маде 50 лева катар мечес. Метро! Къде си Метро? 50 точки идват от Метро. Нещо от музиката, приятелю. И ти да си жив и здрав. Я, брат ми Асанчо, да видим. 50 лева от Асанчо. Бебе им! Бебеца! Специално за Дъртия! Харито Дъртия го поздравява Асанчо. Yeah.
следващия път още повече. Ще видите. Така. Мечом бе, я оръжом бе. 40 лева катар мече. Да е жив и здрав, брат ми. Няма да ставаш най-басово. Добре, благодаря ти много, приятелю. Живи и здрави. Така, тук по масите вече приключихме. Моите извинения на моя колега Шикрито. Стой! Таринко, защо закриш така, Таринко? Ще ти да не виждеш хамар. Така, 30 лева от Таринко. Павна ти, павна, ама мазна, мазна. Палесте и той ще бъде киде папе худенди. Софето сокава крес. За напред те худенди, соке са пожелава се видир си Микале Мануши. Мото се винири лем, не молим да опиши с думи. Яй кече по скале худенди, пам на девятка. Да си продължим да кията. Я огурай ме, аткар ще макава се. Дай,
Magas a bukácsik, de az is magas, nekem gyapás tiszti. Tena, kell a menő a zsábi tíga is. Tena, ő van ez devél, ma új kárit helyben is helyen a mendár kájszíni. Meg hogy, hogy szájú mangit. Sajci katragas. Ej, prakus mokačka dikala tas le mopal. O ventilator je ande djala ohlažna kila. Aki faktura da i garancija da tas le mopal kola saros. Ali ti ano mame? Amar linke. Я Катя, я Скидинка. Я Эйк Шкарки Чекос. Музиката, братко мой! Хепси кака! Я мену вас раз хепси опала! Опалинги, опалинги! Али кака ке дали мне цял живот!
Катарасанус! Опал овага сабзис 1000 лева пара чела во пал да е жив и здрав! Дихи на кога чавалец! Хе, качери! Да, кричи си у вас! Ми е кердом грешки, да знаеш! Енда, качкере кердом грешки, ти няка кај не смачава, кога ти кажа! А кара гарива ми е гене матосио, си нема нек палка ака, афеци мам. Ја сърбај ги кали себе. Ајде, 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 ајде. Да се благодари на тебе. Просто ти казвам, че да се благодари на тебе. Къде събаха вас? Огурай ме! Азис, кама кирала менге туи тумес, ама кам вакерел. Со мангела, со синанеске узесте ме вакерел. Абе, каже кера... Абе, со синанеске узесте ме вакерел. Со пожелани керса, Азис, те унукоенге. Каде си, ума ще ви сте? А, да се живи и драй упала. Как се взим ги пропалим ми си? Ама, да е жив и здраво Пал, Алзис и грешка Амари. Обаче поради обстоятелства кидео е Алзис Амари. Бучил се раз бушкар джанава стар сини. Ама моля да не извидим Олага Алзис. Од ово папус, ја ек шукар ке чекос, о папус ке емлес ке хорандас. Нема как да се оправдам. Окей. Един ке чек. Стой. Мене ти ло багаша. Ја уменго стелка, кај ми совка. Ех шукај кири ми, кадар папус. Катери хазија, кате е ламен ја алтијеки код ја? Там драми тепсис ми кад ја сосини. Там драми сосини кад ја веданко. Абла, чарпако со папустена. Абла, ек чашкес. Ек чашкес ракијеки. Али совка рубрика? Каха ми се совка? Ја ек шукар ке чекос, опа пусава на бери кати ки ја. А ти ми, ту нека казу ти че ми се хрече. Иди, иди шпе манди, тако че си умази. Аде ага. Ја иди хубав ке чек. Thank you.
90 лева катар папус.
Ja, ko a ver paltel, a varo šabaj. Adove šaba! Adove šaba! Salam makardašom! Malapke! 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 Kak ti se malapke? Ej, Dinky, Dinon! Ej, Jorgaj! Ej, Čaškes! Ej, Kana! Češkenča! Ej, Kvaza od Popena Šuma! Pipo, Giacalatias Iapka, Akanati di Kas, o Paolo Candel, Tedesamende Birkachev, Kamukas Kichogos, Inače, Kibordias, Stoleva, Prea, Chogos Nelson, Adi, Stoleva Zadicek. Тони, стурале, стой! 2 и 12. Бах, да размишлям ти! Те бурда вам карда, шум я гурда. Да что ты? Я где? На който го обича и уважава, тя паш не сте. Да продължава Алишан, давай. Thank you.
ptiči golja vaše. I gdje smo morali, kroz rane najgorema do grane iskoba vata. Sen sin sabana aşağı gelmeyi karar ediyorum.
Ejde, da, da, da. Kada Šabaj 500 točki dava na braci i 20 da je živ i zdrav moja brat, skapucenem brat. Шерко прави сионет на своите хубави две прекрасни деца. Три. Ако някого е пропуснал по грешка, моля да го извини, да се обади и Шерко да се чувства покаян. Да, точно така. 200 лева от нашия брат, да е жив и здрав. Я магаш и Крисмелия. Кажеш на макаваса. Да се благодарите
Не бъд кошмар, но ние навакаме ги дуе си дай керал. Мага пипус, Парижа сутринта ли съм го виждал? Да се благодарите, мага пипуски. Отдавам моедище си. Нинети от сега, от 100 години го познавам, най-хубавия човек от славяни, най-умният човек. Той е много особен по характер, с висше образование няма мъжкарамен ми. Единственият той. Е, вече бера ми конста чела. Баскечи! Хайде, братко, девятка тишка! Човек, банка, били си ми банка нас? Абе, си го кача, че по-бърхава. Да, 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 да. Айди! Труба! Почакай, но си! Анатолий! Къде заспа? Идва София Ванна Влака! Сега е вече в Бургас! Идва, ето го, ловеч! Славяни 3 км, ето го, ето го, ето го, дойде бе, дойде бе. Очакваме. Очакваме.
ставка да намагаш и Крис. Абе, наде мали гози, бе, хурдуролен към тоби. Ја и ми мама Елија. Опа. Заповедай, брате. Ја ти ни каска тоа мали пхен. Пенесенео, ката литрис. Ей, Филчая, айде ката мима. Здравей. Ей, чашка с ката. Ех, та шкава за кава, ке доми на ваке доми. Се, айде те хорте. Айде, молале! Айде, ја, ех, шкарки, чеко са на Тони Ветвияки. Ја, којто се чувства, пала авзије с пеном и маки, бујам сумка да кепаш ме пијате да керем. От славени! Ајде, кичу! Thank you.
треба ми пехуртинча. И цялото и семейство. Не бъдам топат, па аптегът. Слема, майко, аптегът е пас. Бемо! Георгай, катарам какос. Ек филче, калеки. Ек чашки с забезал колу. Ек тешкарки чекус. Ajde. Mekan çardan medatis.
Вода тете патрой. Удар, удар. Ой, ти. Как они сдохли, Велики човак, милет. Бут, и стачи пиасо пребанди кај никома зиски ја, оманушен. Возгео динис се фагео динис. Ја сем биндерле, и динис, и чкинис, мало осун. Возгео динис се пичинизе. Е, чозум, дикте накана. Ек манушкара фурова, O kaçı gratik regat efeci dela ama orada dike. Hep gene dural dikela ama ola canına so dikela. Çocuğum. Aletin kodya mikrofoy. Sao me da deski. He 100 godini to yo maşkaya mendi. Hem gorzite dela men. Hem ama i greşke se dorutsun. Как то винаги. Ей, киверджи, ме вид тираки. Ей, кодя табла, ек лузи, ек чашке с меми вид тираки, ек ай нас, мек салакоске трашите кирилпес. Я един кючек сурай за моето семейство. Поправка! Аз няма да мръдна! Бъд горушен! Тая кърклевка да мога купи пос! Ойла, 240 лева! Катар мога купи пос! Да е жив и здрав! И все така млад! Ей, бе, само!
Deca treba li lipsa tenišća? Kapa si neles? A kata deca treba? 250 leva je laga. Katar moji ište so kočkos. A tu mali širmo kumas de magi čigari. Ja mám kvízko smajl, ja. Pyrka go, kare šlama kása! Se podara koja ta za mengi. A kada freturnikus. Čenđera. Kompiringi, patla džengi. Ek čaškes. Ek tava. Ek tabla. Ekaj nas. Ek rojame ksapkoske, diši mi žene su rame kakoske već. Škarpu da ako ja te slemo kako samo, ja ti kaz može mi te krelni, može mi te krelni. Ea ključek za Čičo. Sa 20 točki počuo Čičo.
Ако искаш 270. Стој! Ја и Врачко сме алка тие баш манде. А сме обештах още от снощи. Де прекрасни деца, а крачава не. Сини е худо, але хен би я вести, хен на месио в тумен ге чуш, оно што винаги ем пале мамукен. Макар на кандики, малко изключение ще направя. Малко, изчакай само секунду, само секунду. Пенна манги кия. Или ще тве ман, керна чуш, онуштан, му кена ман ем пане. А кана кадеш лама кава се отан космаја. Каза там косовата за Менгин. Гирете на хой се оли. Ек, тенджера, дуй тенджерес. Три тенджерес. Дерталек тенджерес. Катартанкос. Ја ти казам која е чанта со синија. Ей, филджаја, ка за чај. Браво, бе, Данко. Ек, ношта лампа катар Данкос. Со сини кадија. Абе срна нај, бе, Данко. Ај, чари. 2, 4, 5. 5. 6. Грешка, добре. Башка подарако или нај, ја ти каз, може би те хрени, а? Стој! Колка е Северима ни му уважава, мелка те пашман. Бот пари дума. Ајди, чавален! Thank you.
Салиока. Чашке спајске, ојско са ела. Пашка, сними. Кажи, брат, што ми. Ожди малку внимани! Ехо! Бате мече! Значи, ми не да къс винаги весело пашла. Обаче, тоа път имам една тежест. Искам да го кажа. От доста време. И съм решил сега да го направя. Чамъс аз беща няма лав. Обърни се към камерата! Обаче е чамъс дрита. Ова е джанака. Коля връзна джанака. Затова мангала дуйзя, извинявайте, дуйзя мангала краме малини. Много се извинявам. Обаче парес мангала с теми мали скромни и кистец. Джан Абушка, мерез бусеве. Ако е възможно, ако ме позволите, да се направя поздрава. Ако може. Може, може, Мангал ме пала
менеджер Анчара сам Горкорика, ама дюја мала ма начине Кискос Емет Мегус. Затоа, мака ме мајагадес, ме барајагадес, кади до снирка ти кема мој манди, ем те керав дуизија. Нагрега клан ге кечекус, ем види да кез бидеја. А каде певец? Алиш каде? Мангал ме амбала ме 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 рагаде каде кај мангал мати мој. Не кај нам ваш карлинди. Мангал те беше ти патикија. Епси пијата. Извинјава са пак. Ама кола, сакам шур. Ама искам да ми изкараш песните до края и двете песните. Анатолий, ти си нашия брат. Предо ме агадес ме очекта, ако мари трябва ми мишенка ти. Ако може да ме катар, очаите ме пешен. Да най-кар! Искам от душа да пеш, от сърце. Сега да оце е са. Ама, синеме фалес гости, да е жив и здрав, да е мален чар и с цялото со семейство бити бега и са. Бъд шаманто!
Следващия прозрав е за брат ми Пърча. Забравих ми го. Капуска по ларанда.
сам сбъркал нещо, извинявайте. Шабане. Много, много съм доволен от тебе, брат ми. Накара ни цялото село. За миг. Ява 200 лева като шабай. Браво, шабане. Да е жив и здрав, упал. 210 лева. 230. 250 лева от нашия брат Шабан, да е жив и здрав. И винаги така да е добър между нас. И да вкарва между нас обич и уважение. Я Рашко смея. Кашла макал си. Чашкис. Дуй саксис. Ей, так и чеку. Я мен Епси, Окивидис, Отчия, Отчаи, Епси мен Катихия, Епси Орашковски Пала Бурсунар Катихия.
Ја певеца да дојде тука. Евангелион. Катуме не си да барабера. Шукарте на тумен ангай. Обаче набисте не не зда. Рашка туке лакера. Сар тая баро. Ти го стопла. 330 лева пара са менгела катар мага Рашкос. Да си жив и здрав, бате. Я мага пувчо смел кар шла макава се. Сервизи филдже с поставки Сошка сервизи Ексачи Калас Тенен Бушкар Сачи Емекта Канада Солничке за кафе, пипер, сол, захар и азара леди Пипа стърка ли? Ек табла Пипа стърка I'm my goal. Ек сервизи чашке с канаса. Емекта уликотено и оргай. Екта кечеко си яваш там. Амен. We'll be right back.
Чашкес, лоде сара да се меши, а си не амди. Сини. Медико. 2-4-6 чаре. Кана за мезео една, салатаки. Я ваше това пага сни. Кая со си бе, кочо? А, екта, шкар маса. Найка, мадена, хурде нещо бут твари, къде маса. Те са яки момчета. Я кече коскале хуби.
Thank you.
той ли е тук от Рудун, бе? А, той ли е виновен? 450 пара са Менгела Катарова Тискос. Да е жив и здрав! Браво, бе! Добиче! Я! Та Менгела. Направи аз мъж, че вика и камера, бъд. А къде ти, Ангел? Вика, ма сари аз мъж, ти ахал на кичашке са е нефизе аз мъж. Екс-сервизи Филджая. Еколикотено Йоргай. Емек Тенджера те карена не компира. А емек та Джевза си не пеннанде. Аз ще дошесла. Сашко е Джевза. Я е кечекос каде хурдин. Сарадес, ек табла, ек сервизи чашки за безалкохолно, ек сервизи чашки с канара кияки, ем 6 чареан тела менгегила, кана за мезелена, за салата. Я е кечеко с кален худенге. Бавна девятка петна. We'll be right back.
беше и целия пара са мегела, като много беше. Да си жив и здрав! Thank you.
Някучка е на Абе, Зетко! Йо! Кожа! Айто! О! Айто! Чао! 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 Скопара се ова 480, 10 лева садък. Парас! Каде сме парас? Садък, тлагам 480 час. А садъка сте начал пар 480 лева садъковско. Наравно. 500 лева садък. 500 лева катър мога баш. Садък ни мога да нателеш тя гаски. Мале сме да барухам, те ли си ники, карамо банкомач. Най-карамо банкомач и мука, канали си. Банкомач. Екш кар картина. Екс сервизи чашка за безалкохолно. Екфил джека, бе, кей с поставки. Бадо, со си кава, това е сега неки. То е моя приятел. 6 чаре, комплекти чаре. Емекта тенджера. Ало, пака. Я и кечеко с кален худик. We'll be right back.
beba de todo yo. Millones de euros, no sin celero. Пена се извик тамо, па пусама пена ме пиш мало чи си нема. Сја се не го пара 250. Ова е ла 300 лева. Значи, нешто бен мерси ми, нешто от музиката. За двамата братја! А, за двамата братја! Thank you.
всички. Са, идем ли на Дарко, дя картинка? Емекта, шукарка на чашкейча. Астака. Тену и Оргай, ме пията реката. Иску, учим компри. Ед филджа е с поставки панделкас. Емекта сервизи чашки за безалкохолно.